Здравейте, приятели! Аз съм Димитър Гилев. Намирам се в изключително красивото и китно селце Стефан Караджол. А това, което виждате на вашите екрани, е паметникът на един от най-великите синове на отечеството – Стефан Караджа. За самото селце Стефан Караджол можем да кажем, че по-старому се е казвало Ичме и се намира на около 40 км от Ямбол, в област Ямбол. Разположено е по северните склонове на Странджа планина. Виждате и народно читалище Стефан Караджа. Селото е наистина много красиво и препоръчвам на всеки един от вас да го посети. За живота и делото на Стефан Караджа съм ви говорил много през годините. Писал съм статии, правил съм видеа, но колкото и да говорим за него, никога не би ни стигнало, защото неговата личност е необятна. Паметникът е наистина впечатляващ, приятели, а наживо изглежда още по-внушителен. Стефан се ражда в това село, има бедно детство и баща му Тодор Димов, взимайки цялото семейство, се местят в плодородните земи на Добруджа, където живеят няколко села, а след това отиват да живеят в околностите на град Тулча. Там Стефан започва да се учи на четмо и писмо, има буйно детство, работи с баща си като пазвантин, т.е. като пазач на Тулча, където често е намирал поводи за свади с османците. След като се е научил на четмо и писмо от най-добрите възрожденски учители, през 1862 година той разбира, че Раковски е организирал първата българска легия в Белград, отива, записва се, запознава се с Левски и с други велики личности от нашата история. След като се прибира от Белград, Стефан хайдутува през 1866 в четата на дядо Желю войвода, където е и Хаджи Димитър. Двамата намират много общо помежду си и мислят за създаването на собствена чета, което се и случва много скоро. Те търсят съвети от Георги Раковски, който им дава наставления за създаването на чета. Левски обаче, трябва да кажем, че е бил против четническото движение и е давал съвети на двамата войводи. Знаете трагичният път на четата, тя е предадена и двамата войводи губят животите си, като Стефан Караджа по изключително мъжки начин се бори срещу османците в Балкана, заловен е, многократно ранен, отведен в Търново, а след това в русенският затвор, където умира от раните си. Някои следователи твърдят, че е качен на бесилото, мъртъв за назидание. Баба Тонка го погрева, като му взима черепа, който днес може да се види в къщата музей на Баба Тонка в град Русе. А тук е къщата музей на Стефан Караджа, която виждате в момента. Бях ви я показал в едно друго видео. Хубаво е да се отиде да се види поне и ако работи да се разгледа. Намира се в много приятно зелено прохладно паркче и е хубаво тази къща да работи по-често, защото хората трябва да имат допир до Караджата, възможно най-близък. Историята на Стефан Караджа е показателна, много силна и пълна с уроци. Уроци, които ние българите днес спешно трябва да научим. А именно уроците за дълг, чест, родолюбие, морал, ценности, възпитание, себеотрицание, саможертва. Тези качества ние днес сме ги изгубили, затова сме се отдалечили от героите. Погледнете Караджата и го помнете. Историята не умира.